Общо 9337 са учениците от прогимназиален и гимназиален етап на обучение в област Добрич. От днес в класните стаи след тестване се върнаха 5624 от общините Балчик, Шабла и Добрич, където заболеваемостта е между 250 и 500 души на 100 000 население. Само един гимназист е дал положителна проба тази сутрин и е насочен към личния си лекар за изследване, съобщи началникът на регионалното управление на образованието Светлана Василева. Малко под 1000 ученици от тези три общини все още учат дистанционно, защото родителите им не са подали декларации, че са съгласни да се тестват. В последните дни една цяла паралелка е била поставена в изолация, но процесът е динамичен, коментира още Василева. В останалите 5 общини от областта заболеваемостта е по-ниска, затова всички деца от 1 до 12 клас са на училище без тестване. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.